Въпреки борбата на Ганди, Мартин Лутър Кинг и Нелсън Мандела, нищо не се промени в модела на бедните и на етносите. Защо в Европа няма лидери за тях и как монополът, династичният капитал и разпадът на семейството спират растежа ни? Глава 1. Диагноза на системата. Капанът на гласуването, затвореният кръг на капитала и тройният удар, капанът на купения и използван глас. Какво реално губят ромите? 36 години политическа употреба. Ромският глас бе използван от партии, политици и други общности, включително мюсюлмански и български партийни елити, единствено за купуване на власт. Блокиране на управленския опит. В замяна на купения глас, ромите не получиха право сами да управляват, да правят грешки, да се учат и да изграждат политически и икономически опит. Откраднатите пари за интеграция. Милиони от фондове за интеграция бяха усвоени от елитите, а ромите бяха държани в бедност, за да останат зависими за следващите избори. Илюзията за дипломите – 11-12 клас. Системата ги кара да учат за дипломи без покритие. На хартия има дипломи, но на практика няма морал и отговорност нито у християнските, нито у мюсюлманските политици. Пример. Ако имаше морална отговорност у християнските партийци, нямаше да има насилствено преименуване и изгонване през 1986. Ако имаше отговорност у мюсюлманските лидери, нямаше 36 години да спират ромското издигане. Илюзията за наследствения капитал и затвореният кръг. Разпределените привилегии. Богатите наследници вярват, че богатството им е лична заслуга, забравяйки, че държавните лостове – съд, прокуратура, полиция, парламент – са им осигурили монополи. Финансиране на богатия чрез държавата. Властта пренасочва държавен ресурс към народа под формата на трохи, само за да може народът веднага да го върне в магазините и заводите на същите чорбаджии. Спекулата с фалшивите храни. Бизнесмените контролират храните без реален контрол, ощетявайки здравето и джоба на гражданите. Тройният удар при миграция в чужбина. 1. Икономически удар. Смяна на правилата след 30-40 години труд за къща или занаят. 2. Удар върху традициите. Натиск от чужди социални институции, като Югендамт върху родовите ценности. 3. Социален разпад. Вълна от разводи и разбиване на бедните и малцинствените семейства. Глава 2. Историческият преглед. Провалът на режимите, износът на капитали и световните лидери. Големият световен извод. Ганди, Мартин Лутър Кинг, Мандела. Въпреки великите борби за равенство, след тях нищо съществено не се промени в икономическия модел за бедните и етносите. Мартин Лутър Кинг, САЩ. Постигна законова равнина, но бе спрян веднага, щом постави въпроса за икономическото преразпределение и бедността на малцинствата. Махатма Ганди, Индия. Постигна политическа свобода, но най-бедните касти останаха без капитал и управленски опит. Нелсън Мандела, Южна Африка. Премахна апартейда, но остави банките и земята в ръцете на 5% от елита. Равносметката от последните 80 години в Източна Европа. Комунистическият строй. Липсата на контрол доведе до репресии и прогонване през 1986-1989 ГРУМ. Накрая парите бяха изнесени с червени куфарчета, а спестяванията откраднати за частни фабрики. Демократичният преход. Новата власт изгони ромите от работа, приватизира изграденото от всички и роди днешните богаташи. Разделяй и владей. Обществото бе плашено с расисти, националисти, спортисти, рокери и религиозни групи, за да се попречи на обикновените хора от всички етноси да влязат в управлението. Глава 3. Структурният дефект на капитализма и данъчният абсурд. Данъчният абсурд – 60% тежест за бедния срещу трохи от богатия. Докато едрият бизнес плаща около 20% от печалбата си, обикновеният човек плаща тройно. 20% от дръжки от заплатата, 20% за ток, вода и пренос и 20% ДД с магазина. Бедният плаща 60% от ресурса си, а за работещия се заделят под 0,01% от реалната печалба. Клубът на богатите. Богатите от силни елити се обединяват, насаждат омраза сред бедните и ползват институциите за собствен геноцид и контрол. Глава 4. Нов обществен модел и предложения на авторски анализ. Орхан Юсейн Коки. 1. Самостоятелна защитена стопанска сфера за ромите. Не просто 30-40 години физически труд на обекти, докато други сменят правилата. Задължително гарантиране на изключителни стопански ниши, рециклиране,
автономно строителство, занаяти, общностни търговски вериги, където ромите да трупат капитал, да се издигат и да управляват сами. 2. Спиране на продажбата на гласове и изграждане на управленски опит. Осъзнаване, че купеният глас лишава общността от съд, полиция и власт. Създаване на собствени ромски политически и икономически кадри, които да се учат в практиката. 3. Пълна забрана за едрия капитал и техни наследници във властта. Човек с големи фирми няма място в управлението. Властта принадлежи на държавници и моралисти. 4. Паритетен и равен контрол от всички етноси. Задължително участие на представители от всички общности – българи, роми, мюсюлмани в контролните органи на държавата, за да няма нови репресии или уволнения. 5. Строг контрол над храните и чиновниците. Незабавно премахване на политици и бизнесмени, свързани с фалшиви храни и спекула. 6. Забрана за екстремисти във властта. Без допускане на хора с мания за величие, расистки или отмъстителни подбуди. 7. Закон за ротация на бизнес нишите. Таван от 10 милиона печалба. При достигане на този праг, нишата се отваря за средната класа, а средната за бедните. 8. Заплащане от оборота. Замяна на минималната заплата с процент от реалния оборот и печалбата. 9. Алтернативни държавни и общностни магазини. Граждански бойкот и общностни вериги срещу прайват монополи. 10. Защита на традиционното семейство в чужбина. Правна просвета и общностни съвети срещу натиска на социалните антиюгендамт. 11. Пренасочване на капитала. Влагане на спестяванията в бизнес, обучение и финансова грамотност на младите. 12. 33% гарантирана народна автономия и местни съвети от старейшини. Гарантиране на базови ресурси, храна, вода и граждански състави във всяко населено място за контрол над кметове и полиция. Глава 5. Академичен и практически анализ на предложенията. Защитена стопанска сфера за ромите. Приложимост. Кооперации и законова подкрепа за бизнес ниши, управлявани пряко от общността. Капани решение – външни фирми да не ползват подставени лица. Решението е пряк общностен контрол. Етнически паритет в контрола. Приложимост. Законови квоти за участие на всички етноси в инспекциите и държавния контрол. Капани решение. Изборът да става директно от общностите, а не от партийни централи. Забрана за едър бизнес във властта. Приложимост. Строги критерии за съвместимост между капитал и държавен пост. Капани решение. Пълна прозрачност на действителните собственици и родови връзки. Контрол над храните и чиновниците. Приложимост. Пряк граждански и лабораторен контрол над производството. Капани решение. Ротация на инспекторите и тежки наказания за подкупи. Заплащане спрямо оборота. Приложимост. Договаряне на процент от печалбата за работниците. Капан и решение. Задължително прозрачно счетоводство. Заключение в едно изречение. За да не бъдат ромите само работници, чието 30-годишен труд се обезценява от сменени правила, и за да не бъде гласът им купуван, е необходима самостоятелна защитена стопанска сфера, спиране на търговията с гласове и пълен етнически паритет в контрола над държавата.